Днес Регионален исторически музей открива изложба в сградата си в градски парк Свети Георги, посветена на националния празник 3 март със заглавие «И сложиха главите си за Отечеството». Експозицията проследява борбите за национално освобождение в Добруджа и поставя акцент върху герои, отдали живота си за свободата – хайдути, четници, ополченци. След като обявихме изложбата и часа и датата, при нас тук в музея звъннаха доста хора и за щастие някои от тях са наследници на наши ополченци. Цялата фамилия на Петър Алексиев, роднини на Станю Милев и на други наши ополченци обещаха, че ако ще дойдат, за да могат да видят вещите на своите праотци. Акцентите в изложбата са много, но тези, които предизвикват най-голям интерес и любопитство, може би са сабята на Илия Тагана, така наречен на Димитър Калачлията, черешовото топче, четническата униформа, такава каквато самия Левски е притежавал, а някои наградни отличия, кръстове за храброст, оригинални свидетелства за участие в ополчението и лични вещи на самите ополченци. Униформата е изключително точна възстановка и е изработена от Магдалена Петрова от Българска шевица. Черешовото топче е предоставено от Валентин Петров от Силистра. Изложбата бе реализирана и с участието на Венцислав Чаков от Исторически музей Балчик и доктор Добрин Добрев. Национално дружество Традиция, представено от регионалния клон 46-ти пехотен Добрички полк, осигури по-голямата част от огнестрелните и хладните оръжия. Идеята беше да подпомогнем нашия музей, за да може нашите съграждани да имат по-добра представа за историческите оръжия и оттам да обогатим не само тяхната култура, а и да извисим чувството им за патриотизъм. Тук сме се опитали да представим оръжието, с което е бил въоръжен българския опълченец. Една пушка, която в момента е голяма рядкост, това е Шаспо, френско производство на Алфон Шаспо, което Славянския комитет успява да достави, даже така, прескачайки някои законови разпоредби тогавашни. В изложбата може да се види изключително рядък екземпляр американска пушка, от които в България има само два. Става въпрос за един модел на Peabody 60-та година, 860-та, разбира се. Рядкост поради причина, тя самата е била рядко застъпена. Значи тук става въпрос за една малка поръчка от порядъка на 10 хиляди пушки. По-интересни и по-важни са оръжията, ето примерно сега този Ремингтон, както виждате, Ремингтон Ролинг Блок, който е образец 1864 година по средата, който е. Интересното в него е точно това, че точно с този модел е бил въоръжен египетския корпус, който е разположен на нашата територия. Тук боевете край Добрич се водят с неговите части. Хладното оръжие е много популярно в този период. Поради ниската скорострелност на оръжията в този период, бавното презареждане, съответно и не особено добрата сигурност на тогавашния боеприпас, най-често се е налагало и изхода на битката основно се е решавал в ръкопашния бой. Именно за това ще ви направи впечатление, сега ако обърнете внимание на този щик-тесак, виждате, че неговия размер е повече от 80 сантиметра, може би. С пушката той става много по-висок от човека, който се е сражавал с него. Припомняме, че утре от 9 до 17 часа е обявен ден на отворени врати в Регионален исторически музей Добрич, музея в градския парк, военно гробище и дом паметник Йордан Йовков. Ден на отворени врати ще има от 11 до 16 часа в художествената галерия, където са подредени тематични изложби. Да отбележим заедно националния празник 3 март в пиано бар Мелоди в Добрич. Входът ще е безплатен за всеки развял българския флаг. Пиано бар Мелоди. Купонът винаги е на макс с завладяващата страст на музиката, изпълнена на живо. Присъствие, движение, ритъм, модерен позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Да отпразнуваме заедно освобождението на България в пиано бар Мелоди в Добрич. Like a flower.